Солопати и картофи, екоактивисти от германската организация Въстания на последното поколение протестираха пред канцлерството в Берлин. Акцията им е в подкрепа на искането да се спре прахосването на храни. Организацията на шумя през последните няколко седмици с блокади на улици и магистрали, предизвиквайки гнева на шофьори и притесненията на органите на реда. Поредната демонстрация на възстаниците от последното поколение не беше разрешена от общината в Берлин, затова полицията се намеси, конфискува лопатите и събра личните данни на участниците. В акцията се включиха около 30 души, разпънали плакати с призива «Спасете храна, спасете живот». Те бяха изкопали и няколко дубки в малката зелена площ пред канцлерството, в които искаха да засъдят картофи. Основното им искане е за закон, който забранява изхвърлянето на годни за консумация хранителни продукти, както и за корен на промяна в селското стопанство, която да доведе до намаляване на вредните емисии. След намесата на органите на реда срещу демонстрантите се води разследване за увреждане на общинска собственост. За да предотвратят ескалация на напрежението, полицайите придружиха протестиращите до друг квартал на Берлин, където се включиха в разрешена демонстрация за опазване на климата и биологичното разнообразие.